Онзи ден научих 80 флашкарти за една вечер и имам шестица. Затова спокойно мога да ти кажа, че съм усъвършенствала начинът за научаване на флашкарти и сега мога да ти го покажа. Първата важна точка е как правя наистина добри флашкарти и как ги правя особено когато бързам. Първо качвам записките си. Те се зареждат. След това цъкам продължи и сайтът преглежда качените материали. Ето ги всички теми. Ето е първата ми тема, дефиниция и общи стратегии за справяне. Цъкам на флашкарти и приложението ми прави флашкартите. Вече имам флашкартите, но как ги научавам? Ето тук идва методът 3 по 3. Прочиташ първите 3 карти на глас и се опитваш да им отговориш. И продължаваш така, докато не объркаш някоя флашкарта. Дигиталните флашкарти, които объркаш, записваш на ето такива физически листчета / флашкарти. И си ги отделяш на страна. След това продължаваш с дигиталните в група по 3, по 3, по 3 и тези, които отново си объркал, заделяш. След това нещо, което можеш да направиш е да вземеш тези флашкарти, които не знаеш, да отидеш в стаята си или където си и да се опиташ да ги преподадеш, сякаш си учител на ученици. Така ги запаметяваш още по-лесно. Пробвай този метод и виж, че работи.